Уважаеми господин министър, нека да поясня всъщност какво се случва в момента. Ние от Продължаваме Промяната, Демократична България казваме следното. Трябва да има справедливо третиране на максималния осигурителен доход. Ако максималният осигурителен доход се покачва, той задълженията на държавата към хората, които плащат най-високите осигуровки, също трябва да се покачи. Ако не се качват тези ангажименти, то тогава няма защо да се качва максималния осигурителен доход. С други думи, тук това не говорим за ляво и дясно, тук говорим за справедлива политика. И нека да ви дам пример. По време на нашето правителство и нашите правителства, максималният осигурителен доход се качи, но той се качи едновременно с максималното обезщетение за безработица от 74 лева на 107 лева. Вдигнахме максималната пенсия от 1440 лева на 3400 лева. Вдигнахме данъчния кредит за едно дете от 20 лева на 600 лева. С други думи, когато хората плащат по-високи осигуровки, те получават повече. Не сме съгласни обаче сегашната политика на това правителство, където се дига максималния осигурителен праг от 3750 на 4130, но нито се увеличават максималното обезщетение за безработица, нито се повишава допълнителното данъчно облекчение за дете, нито се увеличава максималната пенсия. С други думи, в момента се качва максималният осигурителен доход, качват се осигуровките, но нищо не се дава в замяна. В това ние виждаме несправедливост. Ако нашите предложения за допълнителни увеличения и за младите семейства от 600 лева на 900 лева на дете и за максималното обезщетение при безработните да се качи с същия процент, както максималният осигурителен доход, то ние ще гласуваме против това увеличение. Не може от едната страна да взимаш, а от другата страна да не даваш. А още по-лошо е от едната страна да взимаш от работещите, от най-белия бизнес и да го вкарваме в държавна лавка в пощите. Затова не сме съгласни. Благодаря ви.